Госпожо Бояджиева, в последно време в социалните мрежи се наблюдава така доста хора от община Тетевен ги вълнува това, защо града продължава да е в това състояние. Тези разкопавания, недовършените неща като асфалтиране, доизкопаване, да внесем малко яснота всъщност какво се случва. Да, има нужда наистина хората да получат по-подробна информация, защото в началото на проекта ние пуснахме информация, но се забравя, те минаха няколко месеца. Това е проект за реконструкция на водопроводната мрежа на град Тетевен. Един тежък проект, определено, но мога да кажа, че пък е един от най-важните инфраструктурни обекти, които са правени в града през последните десетилетия. Целта е да се подмени водопроводната мрежа на града и да има дългосрочен ефект върху водоснабдяването на града, дългосрочен положителен ефект. Какво заварихме? Заварихме една не много амортизирана водопроводна мрежа, която така успяваше да създава много аварии, изключително много загуба на вода. Загубата на вода е уточнена, че е над 60%, което значи, че всяка втора капка, повече от всяка втора капка, която влиза в системата, не стига до потребителите, а се губи някъде в тази система. Тези загуби отразяват ли се на потребителя? Отразяват се, разбира се, защото първо амортизираната система води до много аварии и второ водата се губи и в най-летните месеци знаете, че Тетевен е подложен на един много неприятен и драстичен режим на вода. Моята цел е това да бъде възстановено, авариите да бъдат сведени до минимум чрез този проект, освен това режим да няма и налягането в системата да бъде еднакво във всички квартали на града. Защото с осъществяването на този проект всеки квартал ще има еднакво налягане. Знаем, че има части на града, които в момента не са добре водоснабдени. Дори и да няма режим, има много ниско налягане. Казахте, че това е по проект. Началото и края на този проект, може би това повече вълнува гражданите, кога отново ще настъпи нормално водоподаване въобще? Това водоподаването не е нарушено сега по никакъв начин. Така че става въпрос кога ще завърши проекта, предполагам. Крайният срок е февруари месец, но имаме уверение от страна на изпълнителите, че може би началото на ноември ще приключат с проекта. Това е тяхната цел и нашата цел също. Имайте предвид, че това са 10 км подмяна на водопровод. 800 са водопроводните отклонения към къщите и имотите. Някъде 89, мисля, че бяха противопожарните хидранти, които се монтират. Освен това има изпускватели въздушни, има регулатори и много други такива специални неща, които водят до регулация на системата, до по-малка загуба на вода и до еднакво налягане в системата. Тръбите, с които работим, са най-модерните тръби. Това са CR тръби, които са устойчиви на налягане, устойчиви на механичен натиск и са с по-дълъг живот. Умишлено сме сложили такива тръби, защото това да бъде една инвестиция, която да бъде за няколко десетилетия. И действително хората негодуват и са недоволни, защото проекта не е някакъв проект на фасади, на паркове или красиви места, които се правят, а той се работи под земята и създава изключително много неудобства. Аз го знам, защото също живея в този град. Прах, шум, нова организация на движението в някои райони. Въобще нашите съграждани с право негодуват, но това е единствения начин, по който може да се смени водопровод. Няма измислен друг начин, по който може, без да се разкопава терена, да се смени водопровод. Това означава ли, че тетевенци и гости на Тетевен трябва да се въоръжат с търпение до февруари, тогава, когато е крайният срок за приключването на този проект и да се надяваме, че тогава града отново ще добие своя облик? Сега,
Ние сме напреднали изключително много с проекта. От тези 10 км вече 6 км са с подменена водопроводна мрежа. Остават още определени улици, по които трябва да се смени водопровода, а успоредно с това започна и асфалтиране и възстановяване на настилката на тези, по които вече монтирането е приключило. Хората виждат, че вече започна асфалтирането по републиканския път, където изискванията за асфалтиране са строги на АПИ и ние ги спазваме абсолютно така, както трябва. Нанасят се общо 3 слоя асфалт, между които се слага геомрежа, която намалява натиска върху платното и мисля, че това траншеите, които се асфалтират, са в размер от 2,10 до 2,70 метра. Нали? Говорим за Някой този контролира ли тези фирми изпълнители, дали всъщност се изпълняват правилно проекта? Да, има специален договор имаме с надзорна фирма, която осъществява непрекъснат контрол. Ние всяка седмица правим оперативки с надзора и с изпълнителя. И аз контролирам доста съм в течение на нещата. Освен това, нашите специалисти от техническа служба също всеки ден са на терен. В заключение на нашия разговор, какво искате да чуете тетевенци, свързано с този проект? Аз искам тетевенци да разберат, че това е единствения начин, по който града може да получи едно нормално, съвременно водоснабдяване, без да има сътресения. Това е начинът. Разбира се, има толкова климатични промени вече наблюдаваме, че има вероятност да намалее въобще водата, която влиза в системата, така че ние по този въпрос сме взели решение да проектираме ново водохващане, което да бъде в Костина и оттам да подпомага основното водохващане в тези периоди на засушаване, летни и есенни месеци, когато до сега града е бил на режим. Така че моля гражданите за извинение за тези неудобства, но в същото време им благодаря за това, че понасят стоически всички тези неудобства. Но пак казвам, днес ние трябва малко да потърпим, за да може утре нашите деца да се възползват от една нормална услуга за водоснабдяване. Водоснабдяването е нещо, което е основата на добрата жизнена среда. Без водоснабдяване, каквото и друго да правим, ние виждаме, че то не е с такъв голям резултат. Така че този проект наистина е много стратегически, бих казала, за Тетевен и се надявам след години хората да не помнят кога града е бил разкопан, но да знаят, че е направена стъпка към нормално, съвременно водоснабдяване на града. Да, много често ни се случва да наблюдаваме проект, който е приключил и след това наново същите места да бъдат разкопавани, асфалтирани. Аз се надявам тук да няма такова нещо, затова полагаме усилия това нещо да не се случи. Освен на подмяната на тръбите, ние слагаме и регулаторни клапани на различни места, които да регулират налягането, така че когато се спре един квартал, когато има авария в един квартал, да не се спира водата в целия квартал, а само на определена улица. Това е също добре за гражданите. Помислили сме и в тази насока и това е по препоръка на инженери, специалисти, които бяха направили един доклад за обследване на водоснабдителната система на Тетевен и анализ на загубите на вода. Те препоръчват да има такива технически съоръжения. След това, което вие ни казахте сега, на тетевенеца му остава да бъде малко по-търпелив до приключването на самия проект. Да, вече те виждат, че асфалтирането в тези приключили зони го правим, така че работим поетапно. В други зони се разкопават улици. Ще има няколко улици, които ще бъдат изцяло асфалтирани от бордюр до бордюр, но повечето ще бъдат по траншеята, която е изкопана, по-широко от траншеята. И така е стандарта при такива водопроводни проекти.
И последно, което исках да ви попитам, само преди няколко дни бяхме свидетели на обилни валежи. Картината, която беше пред самата болница, не беше много приятна. Да, така е, защото изкопите са на ниво насип. Насипани са с фракция и ние още вечерта взехме мерки. Вечерта след дъжда. Са дъжда. загуби от тези неща? Търпи фирмата загуби, защото на другия ден тя връща обратно и трябва наново да насипе изкопите, след това да ги трамбова. Загубите са за фирмата. Общината плаща твърда цена. Аз ви благодаря, че ни приехте и отговорихте на нашите въпроси. Надявам се да сме вкарали поне малко светлина в това, което вълнува нашите съграждани. Надявам се и аз да съм казала повече, да съм им дала повече информация, на която те да знаят, че още малко ще има напрежение и дискомфорт, след което пък ще имаме вода. Обещавате ни, в февруари отново ще се ви срещнем. Да, аз мисля, че преди февруари може да се срещнем, Това е да се надяваме да е така. Хубаво да ви желая. Благодаря.